Здравейте, скъпи слушатели, и добре дошли в Който има уши да чуе. Радиоподкастът, който ви носи най-важните новини и истории директно от Сакраменто, Калифорния. Аз съм Лу. Днес ще говоря за нещо, което тревожи всеки човек по света. Изчезналите хора. Тема, която се появява често в социалните мрежи, но сякаш остава на заден план. Кои са те, колко са и възможни причини за тяхната безизвестност? В последно време почти всеки ден във Фейсбук или Инстаграм се публикуват полицейски рапорти за изчезнали деца и възрастни от различни части на Сакраменто. Това доста ме разтърси и реших да проверя каква е статистиката. Знаете ли, че само в този район всяка година се подават над 2000 сигнала за изчезнали лица? Повтарям, 2000. Най-потресаващото е, че голяма част са юноши и млади хора. Момичета и момчета от различен произход на възраст между 14 и 19 години. За съжаление, точната бройка за тази възрастова група не е публично достъпна, но според щатската система за изчезнали лица, активните случаи в щата Калифорния са около 20 000. Най-много случаи се регистрират в големите и гъсто населени градове, като например в Лос-Анджелис през 2024 година са докладвани над 12 000 случаи на изчезнали деца. В Фресно, Сан-Бернардино и Сан-Диего броят е 4500. Според полицията, много млади хора просто напускат дома си, без да кажат, но има и случаи на отвличания и различни престъпления. Затова в Калифорния са активни програми като Missing Children Clearing House и система като Amber Alert, които бързо разпространяват информацията и подпомагат полицията и обществото да реагират на време. Какво можем да направим ние? Можем да започнем с няколко неща. Споделяйте сигналите за изчезнали хора. Ако сте родители, говорете с децата си за рисковете онлайн и как да се пазят извън дома. Бъдете будни, оглеждайте се за сигнали и не пренебрегвайте усещанията си. Дори малките детайли могат да са важни. И най-важното, не допускайте апатия, защото всеки изчезнал човек е нечие дете, родител, роднина. Вие слушахте Който има уши да чуе, подкастът за събитията, които движат света ни тук, в Сакраменто, Калифорния. Благодаря ви за доверието и за това, че бяхте с мен. Ще ви очаквам отново. Помнете, новините никога не спят.